или изчезнал багаж, можете да се обърнете за обезщетение към авиокомпания. Питаче! Да получите вещите си, летищната служба има 5-дневен срок да ви ги върне. Ето няколко съвета как да намалите неприятностите си при проблеми с багажа. Не оставите ценни вещи в багажа. Питаче! Пари, бижута, скъпа техника, документи и други. Сложете ги най-добре в ръчния багаж. Не се регистрирайте късно за полет. Това е най-честата причина или забавен багаж. Здравейняк си ти. Авиокомпанията е длъжна да възстанови разходите ви за вещи първа необходимост. Задължително пазете касовите бележки. Застраховайте багажа си. Ще ви струва около 10 лева, а за частица... Така трябва му държи, за да може да се изправи повече главата. Компания ще върне от 300 до 1200 лева. За новините на Нова, Марина Цекова. Следи ли те? Датски учени доказаха, открити на остров Свети Иван през Сокол преди 2 години, може да бъдат Свети Иван кръстители. Айде да видим, ще ме го облича. Изследване установили, че останките принадлежат на мъж от първи век след Христа. Твърди се, че точно тогава е живял Йоан и Руд да нареди да го обезглавят. Откритията на учените от Оксфорд и Копенхаген не са доказателство за категоричната теория на българските археолози. Ох, не мама мазното бебенце. Ох, не мама мазното бебенце. Ох, не мама мазното бебенце. Части от мощите на светеца. Сирия, Гърция, Турция, Италия и Египет също се счита, че имат мощи на Свети Йоан. Няколко десни ръце и поне 3 глави на светеца претендират да... Бим, кого мамо? Ще говорим ли? Айде. Американският акробат мина по лъжа над Ниагарския водопад Никола Ленда преодоля 550 метра за Отзад на дупето. Беше добре. 33-годишният Никола Ленда е седмо поколение професионален акробат. Семейството му е известно в Съединените щати като летящите Ленда. Той премина над Ниагарския водопад по въжете. Чакай, кажи ръката. Така да го натискаш, да.